Дъхът на зората носеше със себе си онова южно спокойствие, пропито с жасмини тихи оценки. Стоях неподвижно от другата страна на портата от ковано желязо, която защитаваше Параклиса. Сан Исидро, мястото, където ковчегът на Естебан почиваше сред витражи и тържествени молитви. От моето място на тротуара можех да наблюдавам цялата сцена. Катафалката с лъскав черен цвят, процесията от джипове и луксозни седани и опечалените, които влизаха. Някои с наведени погледи, други с компромисни усмивки и телефони в безшумен режим. И в епицентъра на всичко това дъщеря ми, Амалия, чакаше в подножието на главното стълбище. Ръцете й, скръстени с изучена деликатност върху чанта с бродирани инициали, допълваха черна рокля, която прилепваше по фигурата й с милиметрична точност. Носеше траура си, сякаш дефилираше по моден подиум с репетирана и съвършена безупречност. Искаше да създаде образ на безутешната наследница, но нищо в нейното изпълнение не беше истинско. Нито сълзите, които изтриваше с ленена кърпичка, нито поздравите, които отправяше към семейни приятели, които не беше виждала от години, а още по-малко начинът, по който вирна брадичка, когато забеляза присъствието ми от другата страна на улицата. Преди да успея да направя една крачка, двама мъже, облечени в строги сиви костюми, се материализираха от двете страни на решетката. „Госпожо Моралес“, промълви единият от тях, избягвайки погледа ми. „Инструктирани сме да ви информираме, че достъпът ви не е разрешен“. Примигнах, съмнявайки се, че съм разбрала правилно. „Това е погребението на съпруга ми“, отвърнах шепнешком, опитвайки се да запазя самообладание. „Аз съставих първото му завещание. Бях до него по време на 3 хирургически интервенции. Венчахме се в този същия Параклис“. Помладият мъж до него показа признак на напрежение. „Съжаляваме, госпожо. Събитието е от частен характер. Госпожица Амалия Моралес има пълен контрол върху списъка с присъстващи“. Мобилният ми телефон извибрира в чантата. Не трябваше да поглеждам, за да знам кой е подателят. Въпреки това го извадих. Едно единствено съобщение. Едно единствено изречение. „Моля те, не усложнявай нещата повече“. Вгледах се в екрана. Тези думи ме нараниха по-дълбоко от бариерата, наложена от охраната. Тя не искаше сцена. Не ме искаше там. Не в този момент. Не под изпитателния поглед на елита на Мерида. Направих крачка назад. Бавно. Докосването на токчетата ми до каменната настилка отекна в тишината. Не пролях сълзи. Не започнах спор. Просто стоях там и гледах как собствената ми дъщеря погребва баща си. И между другото, погребваше и мен заедно с него. Същата вечер се озовах в самотата на кухнята с ръце, обгърнали чаша чай от лайка, който изстиваше, без да го опитам, и с поглед, изгубен в празнотата. Къщата беше потънала в оглушителна тишина. Тишина, неприсъща за ден, който трябваше да завърши сред прощални речи и споделен плач. Вместо това, денят приключи с охранители и текстово съобщение, което се усещаше като ограничителна заповед.
Болката, която притискаше гърдите ми, не беше точно скръб. Беше нещо различно. Осъзнаването, че тази ситуация не е внезапно събитие. Тя се беше зараждала с години. Амалия не беше жестоко дете, но дори в детството и усмивката й имаше особен нюанс. Очарователна на пръв поглед, но твърде пресметлива за възрастта й. Аз го тълкувах като знак за интелигентност. Може би беше така, а може би беше нещо друго. Още си спомням онова лято, когато навърши 12. Взе чековата ми книжка и фалшифицира подписа ми, за да си купи бели ботоши за езда. Когато открих касовата бележка, скрита под матрака й, тя не заплака, нито молеше за милост. Усмихна се, не с радост, а с увереността на някой, който знае, че е толкова обичан, че никога няма да бъде изоставен. И аз си простих. Разбира се, винаги и прощавах. Пяно рецитали, ожолени колене, неизпълнени обещания, маскирани като тинейджърски избухвания. Простих и абсолютно всичко. Убеждавах себе си, че това е мой дълг. Аз бях тази, която я отгледа, практически сама, докато Естебан пътуваше от град на град, по-заед да набира капитал, отколкото да отглежда децата си. Аз бях тази, която остана, която приготвяше обяди, която я утешаваше по време на любовните й разочарования, игнорирайки всеки един от предупредителните знаци. И сега бях тук, пиейки чай в пуста къща, докато дъщеря ми казваше последно с Богом на съпруга ми без мен. Звук ме извести за нов имейл. Отворих лаптопа с тежест, която не можех да определя. Темата беше кратка и професионална. Решение за наследство. Естебан Моралес. Приложен беше сканиран PDF файл. Подписът беше скорошен, а езикът недвусмислен. Всичко, всеки цент, всеки недвижим имот, включително величествената резиденция на Авеню, Колон, принадлежеше на Амалия. Сама. За мен не се споменаваше нищо. Прочетох го 2-3 пъти. Чаят вече беше леден, но пулсът ми започна да се ускорява. Дъщерята, която бях отгледала, не само ми беше забранила да присъствам на погребението му, но ме беше изкоренила и от неговото наследство. И все пак, в най-дълбоката част на съществото си, една увереност ми казваше, че това все още не е краят. Карах към имението точно при изгрев слънце, когато небето все още имаше виолетов оттенък, остатък от нощта. Ръцете ми се вкопчваха във волана с ненужна сила. Не бях успяла да заспя. Твърде много ехо отекваше в ума ми, твърде много въпроси, които не търсеха отговор, а просто признание. Когато завих по Авеню Колон и видях къщата, усетих, че не ми достига въздух. Не защото изглеждаше различна, защото отдалеч не изглеждаше така. Фасадата от сивкав камък, високите прозорци, бръшлянът, който упорито се вкопчваше в източната стена. Всичко оставаше непроменено, докато погледът ми не се спря на градината. Розите вече ги нямаше. Огромната леха с английски рози, която Естебан и аз бяхме засадили, за да отпразнуваме 25-та годишнина от сватбата си, беше изкоренена.
На нейно място сега се простираше слой от бял, блестящ чакъл, ограден от две симетрични саксии с внесени палми, студена и безжизнена картина. Цялата композиция напомняше входа на луксозен хотел, а не на дом. Паркирах до тротоара и слязох от колата с бавни и обмислени движения. Хрущенето на токчетата ми по чакъла ме съпровождаше, докато се приближавах до главната врата. През високите прозорци зърнах вестибюла, където преди висяха портретите от сватбата ни и от кръщенето на Амалия. Сега висяха абстрактни и безцветни платна, съвкупност от линии и триъгълници, лишени от памет. Вратата се отвори, преди да имам възможност да почукам. Млада домашна помощница, която не познах, ме погледна с широко отворени очи. «Идвам да видя къщата», заявих със спокойствие, което контрастираше с болката в гърдите ми. Тя се поколеба. Госпожица Моралес ни даде много ясни инструкции. «Нямате право да влизате, госпожо. Наистина съжалявам». Гласът й се превърна в шепот. Тя каза, че вече не сте част от семейството. Кимнах веднъж, не в знак на съгласие, а за да затворя тази глава. Обърнах се и се върнах към колата. Стъпките ми бяха внимателни по чакъла, който беше заменил градината, за която Естебан се грижеше по пантофи, докато си наникаше фалшиво. Настаних се на шофьорското място и дълго съзерцавах имението. Утринното слънце се отразяваше в прозорците, но светлината му не излъчваше топлина. Беше като да стоиш пред музей, който някога е бил твой дом, място, пълно с предмети, които разпознаваш, но сега подредено от някой, неспособен да разбере истинското им значение. Пликът с кремав цвят и с бланката на адвокатска кантора, която не ми беше позната, пристигна с куриер 3 дни по-късно, още преди да го отворя. Вече предчувствах съдържанието му. Амалия беше започнала процедура за предявяване на собственост върху къщата в квартал Рома. Това беше същата къща, която Естебан и аз бяхме купили като младоженци, много преди компанията му да просперира, преди имението, преди всичко. Бяхме я запазили дори след като се преместихме. Тя носеше нашите истории, нашите корени. Името ми фигурираше в оригиналния нотариален акт, но според тези нови документи, имотът сега се считаше законно за разширение на съпружеското имущество, подчинено на ревизираното завещание. Разполагах с 30 дни, за да се изнеса. Не заплаках. Сгънах писмото внимателно и го поставих в чекмеджето до печката. Същото, в което пазех стари снимки и сметки за комунални услуги. Останах с да седя на кухненската маса дълго време, проследявайки с пръст шарките на дървото. Същата вечер телефонът извъня малко след 10. Почти не отговорих, предполагайки, че е поредният търговец или грешен номер, но гласът, който чух от другата страна, беше мек и издаваше нервност. «Госпожо Моралес, нали?» Бях една от медицинските сестри, които се грижеха за господин Моралес през последните му седмици. Последва дълга пауза. Тя го накара да подписва документи, когато той едва беше в съзнание, когато почти не можеше да диша.
той не знаеше какво приема. Мислех, че трябва да знаете. Преди дори да успея да попитам за името й, връзката прекъсна. На следващата сутрин отидох директно в банковия клон на улица Алваро Обрегон. От години не бях отваряла банковия сейф. Не и откакто с Естебан бяхме ликвидирали едни стари споразумения за доверително управление. Повечето от важните ни документи вече бяха дигитализирани, но аз винаги бях настоявала да пазим физически копия на всичко, за всеки случай. Служителят ми подаде ключа и ме заведе до трезора в сутерена. Когато отворих малката метална вратичка, ме посрещна сух и застоял въздух. Там, сред удостоверения за раждане и инвестиционни бонове, се намираше дебела папка от картон, надписана с четливия почерк на Естебан: Елвира, оригинали, да се пази много внимателно. Загледах я за миг, преди да я взема. Каквато и битка Амалия да си мислеше, че е спечелила, беше забравила един основен детайл. Аз бях тази, която научи Естебан да защитава това, което наистина има значение. Не бях разговаряла с Клара Рендон почти 5 години, но тя отговори на обаждането ми при първото позвъняване. Беше директна. Донеси ми каквото имаш. Чакам те тук. Нейният кабинет не се беше променил никак. Все още беше претрупан с рафтове от масивен дъб и рамкирани дипломи от ЮНАМ и Харвард. Клара винаги се беше представяла като жена, която не изпитва нужда да доказва нищо на никого. Тя ни сервира кафе и на двете, без да пита, и затвори вратата след мен. Плъзнах папката по повърхността на бюрото й. Тя прегледа документите, очите й се присвиваха, а челото й се набръчкваше в такт с всяка обърната страница. Когато стигна до нотариално завереното споразумение за доверително управление, тя направи пауза и се облегна назад в креслото си. Това е чисто злато, отсече тя тихо. Подписал го е преди 8 години, точно след като му диагностицираха първият тумор на черния дроб. Мислехме, че ни остава повече време. И никога ли не го е отменил? Поклатих глава. Никой друг, освен мен, не знаеше за съществуването му. Архивирахме го много дискретно. Беше мярка за защита на нашето наследство, в случай, че нещата се усложнят внезапно. В него ме назначава за доверителен управител. Всички имоти, включително имението, преминават на мое име и в последствие на бъдещи внуци, ако Амалия има такива. Клара ме погледна с изражение, граничещо с възхищение. Това напълно обезсилва завещанието. Тя ме сметна за мъртва, докато все още дишах, Клара. Не се противопоставих на погребението, не крещях, когато смени ключалките. Но това... Докоснах леко хартията. Тук тегля чертата. Тя ме изучава за момент и след това кимна бавно. Ще подадем молба за оспорване на завещанието и същевременно ще се позовем на доверителното управление. Няма да е лесен процес, но този документ е неопровержим. Беше мълчалива, но не и сляпа. Учих се от най-добрите, отговорих, но думите ми имаха по-голяма тежест, отколкото очаквах, защото най-добрият, Естебан, вече го нямаше, а човекът,
когото най-много бях обичала на този свят, сега беше някой, с когото трябваше да се изправя в съда. Докато Клара започваше да подготвя първата серия от правни документи, аз скръстих ръце в скута си и погледнах през прозореца на нейния офис към града, в който бях изградила цял един живот. Наближаваше буря, а аз вече бях чакала твърде дълго. Клара внесе иска 2 дни след нашата среща. Когато се прибрах вкъщи, регистърът на съда вече показваше номер на делото с моето име до това на Амалия, изложени в студената неутралност на юридическия шрифт. Зъбните колела на правосъдието бяха започнали да се движат. През тази седмица проведох дискретни разговори с хора, които някога изпълваха коридорите на имението със своята дейност и грижи. Икономи, шофьори, дори цветарката, която доставяше същите бели лилиуми, които Естебан поръчваше за годишнината ни. Повечето от тях вече не работеха там. Получих учтиви, но професионално дистанцирани отговори. Само един от тях се съгласи да се срещне с мен. Томас Агилар беше наш градинар почти 12 години. Срещнахме се в малко кафене в квартал Кондеса. Ръцете му бяха загробели, а гласът му тих. Тя започна да ни сменя всички, веднага щом господин Моралес стана твърде болен, за да може да се разхожда из градината. Каза ми той, отпивайки от кафето, което почти не опита. Каза, че иска персонал, който не е закотвен в миналото. Това бяха нейните думи. Всички, които ви напомняха за мен, попитах. Той кимна. Когато господин Естебан почина, вече не беше останал никой, който да знае какво е било онова място преди. Когато се върнах у дома, седнах с лаптопа, който Естебан беше използвал в последните си дни. Същия, който Амалия не беше сметнала за необходимо да блокира. Нямах големи надежди. Може би щях да намеря някои имейли, напомняния в календара. Но едно конкретно съобщение привлече вниманието ми. Беше изпратено до негов стар личен контакт. Някой от дните му в инвестиционната фирма. Нямаше тема, само един ред текст. Ако нещо се случи, Елвира знае къде е истината. Часовият печат показваше, че е изпратено 5 седмици преди смъртта му. Прочетох го отново и отново, опитвайки се да разчета подтекста в думи, които вече бяха натоварени със значение. Той не ми беше говорил за това съобщение. Не ме беше предупредил за намеренията на Амалия, но сред мъглата на последните си седмици той ми беше оставил знак. Не за адвокатите, не за обществото, за мен. Облегнах се на стола и затворих очи. Тишината в къщата ме обгърна като дъх, задържан твърде дълго. Каквато и част от пъзела все още да липсваше, Естебан вярваше, че ще я намеря. А това означаваше, че беше време да спра да си спомням и да започна да доказвам. Клара действаше бързо. Документът за доверителното управление, който взех от банката, беше в безупречно състояние. Надлежно заверен, нотариално потвърден и освен това подкрепен с регистър за цифрова верификация. Подписът на Естебан беше ясен, с дата и съхранен в платформа за удостоверяване с времеви печат,
която бях настояла да използваме, когато облачните системи все още бяха новост в наследственото право. Тогава той ми беше угодил. Сега това решение беше най-здравият ми щит. Представихме го в съда заедно с първоначалния иск. Документът недвусмислено постановяваше, че аз съм доверителен управител на всички основни активи, финансови сметки, имоти и дори интелектуална собственост, докато Амалия навърши 50 години. Тя беше на 42. Това ми даваше 8 години контрол. 8 години, които тя не беше предвидила. Уведомлението беше връчено на Амалия в нейното бутиково йога студио в Поланко по средата на час, облечена в лилав клин и с микрофон на главата. Куриерът по-късно ми разказа, че тя не показала и най-малкото смущение. Просто приела плика, прочела първата страница и продължила с часа си с пълно спокойствие. На следващата сутрин репортер от Диарио де Юкатан публикува кратка бележка, цитирайки я директно. С майка ми бяхме отчуждени. Тя изостави баща ми много преди смъртта му. Аз бях тази, която остана. Аз бях тази, която пое всичко, когато той беше в най-уязвимия си момент. Бележката беше придружена от снимка на Амалия пред студиото й, с кръстени ръце и меко, но твърдо изражение. Типът лице, което печели симпатиите на тези, които четат само заглавията. Не отговорих. Нито на пресата, нито на слуховете, нито на съседите, които започнаха да ми поднасят съболезнованията си с осезаемо напрежение на пазара, сякаш аз бях виновна за някакво непростимо прегрешение. Вместо това препратих статията на Клара, която отговори с един ред. Захапа въдицата. Това е всичко, от което се нуждаехме. Защото ако Амалия наистина вярваше, че доверителното управление няма стойност, тя не би се обърнала към медиите, не би се опитала да пренапише историята преди съдът да има възможност да я изслуша. Разпечатах статията и я архивирах в същата папка, която сега съдържаше доверителното управление на Естебан, неговия имейл и хартиена следа, доказваща, че тази битка вече не се водеше на полето на емоциите, а на това на доказателствата. И аз бях почти готова да сложа всичките си карти на масата. Съдебната зала беше малка, без телевизионни камери или голямо жури, само слабо осветление и ехото на обувки по полирания пот. Седнах на масата на ищеца, до Клара, с сключени ръце. Досието за доверителното управление лежеше между нас, като запечатана глава, очакваща да бъде прочетена на глас. Амалия влезе с 5 минути закъснение, облечена в черно, винаги в черно. Нейният адвокат, млад и приказлив мъж с прекомерна самоувереност, започна пледоарията си с реч за синовния дълг и емоционалното изтощение. Той определи ревизираното завещание като ясно изражение на последната яснота на ума на господин Моралес. Но яснотата на ума не изпразва банкови сметки. Когато Клара взе думата, тонът й беше спокоен и точен като скалпел. Тя започна с представянето на доверителното управление, нотариално заверено и с времеви печат,
архивирано както в физически, така и в цифров формат. Тя представи регистъра, доказващ последната дата, на която Естебан е бил в пълно умствено здраве, подкрепен с медицински доклади и клетвена декларация от личния му лекар. След това пристъпи към четене на показанията на медицинската сестра. Собственият й глас леко потрепери, докато разказваше как Естебан е бил едва в съзнание по време на подписването на документи, които Амалия е определила като спешни. Съдията не я прекъсна нито веднъж. След това дадоха показания нотариусите. Този, който е заверил оригиналното доверително управление, и този, който е валидирал оспореното завещание. Само един от тях си спомняше Естебан да говори ясно, и това не беше вторият. Амалия не ме погледна в очите нито веднъж. Дори когато бяха представени финансовите отчети, разкриващи таен превод на почти 12 милиона песо от сметката на Естебан към сметка на нейно име, извършен 3 седмици преди смъртта му. Нито когато съдията мълча почти 30 секунди, преди да произнесе решението си. Доверителното управление, създадено и запазено при законни и проверими обстоятелства, ще бъде уважено в неговата цялост, заяви съдията. Завещанието, представено от ответната страна, се обявява за невалидно. Думите отекнаха в залата, без да има никакво празнуване. Клара нежно положи ръка върху моята, но аз не помръднах. Амалия се изправи. Не произнесе нито дума. С стиснати устни и изправени рамене, тя се обърна и напусна залата като човек, който оставя зад себе си рухнала сцена. Останах да седя, дори след като съдията се оттегли и залата се опразни напълно. Защото това, което бях защитила, не беше просто къща или набор от банкови сметки. Беше правото да мога да кажа, че той не ме беше забравил. Не накрая. Не когато беше най-важно. Изминаха 3 седмици от присъдата. Вестниците я определиха като тиха победа в съда. Съседите отново започнаха да ме поздравяват нормално. Клара приключи последните формалности. Ключовете от имението пристигнаха с куриер, придружени от ръкописен опис на това, което беше останало вътре. Мебели, счетоводни книги, няколко маслени картини, оцелели след ремонтите на Амалия. Все още не бях решила какво ще правя с всичко това. Тогава, една сутрин, точно при изгрев слънце, телефонът ми извибрира. Беше гласово съобщение от неидентифициран номер. Гласът й звучеше по-дълбок, отколкото го помнех. Взе всичко. Надявам се, че си доволна. Последва дълга пауза. Сякаш не искаше да добави нищо повече, но след това продължи. Просто се опитвах да се вкопча в нещо, което все още да усещам като него. Съобщението завърши в тишина. Без извинения, без гняв. Само тази тънка нишка на нещо, което приличаше на разкаяние, макар и никога да не го назова. Не и се обадих. Вместо това взех документите за доверителното управление. Сложих ги в обикновен плик и добавих кратка бележка за твоя архив. След това, преди да го запечатам, подчертах
един ред с оранжев маркер. Това не беше правна клауза, нямаше тежест в съда. Беше допълнение, което Естебан беше настоял да напише със собствения си почерк, скрито почти накрая, под подписите. Нека този дом, някой ден, те научи на истинското значение на семейството. Изпратих плика в студиото и без подател. Тя щеше да знае от кого е. На следващия ден отидох до имението за първи път след съдебното решение. Паркирах на кръговата алея и бавно прекосих главните врати. Същите, които аз бях избрала много преди Амалия да се научи да използва мълчанието като оръжие. Въздухът вътре беше неподвижен, недокоснат. Нейният парфюм беше изчезнал. Нейните мебели бяха премахнати. Това, което остана, беше пространство, светлина и памет. Спрях се във вестибюла и оставих тишината да ми говори. След това минах покрай стълбището, прекосих задните врати и излязох в това, което някога беше моята градина. Не се настаних отново там, не защото не можех, нито защото стаите все още пазеха сенките на нейното присъствие. Не се преместих, защото тази къща никога не беше предназначена да бъде само моя. Имението винаги е било символ на това, което Естебан беше изградил, на това, което се бяхме опитали да запазим. Но символите се покваряват, ако човек се вкопчи в тях твърде силно. Затова го дарих. Предадох го на Фондацията за изкуства и образование на Юкатан. Отдавна търсеха постоянна централа за своите извънкласни програми и общностни работилници. Сега разполагаха с 22 стаи и възстановена градина. Попитаха ме дали искам да поставят плоча с моето име. Отказах. Предложих да използват името на Естебан, домът Моралес, наследство от учене и общност. При последното ми посещение, преди да официализирам предаването, донесох със себе си един розов храст. Не беше от разсадник, а от резник, който сама бях запазила в керамична саксия зад къщата в квартал Рома. Беше издънка от оригиналната градина, от нашата градина, тази, която засадихме в годината, в която се роди Амалия. Изкопах дупката сама, в ъгъла, където сянката падаше перфектно. Коленичих на меката земя и внимателно поставих корените в почвата. Коленете ме боляха и ръцете ми вече нямаха предишната твърдост, но ритъмът на саденето ми се струваше познат и успокояващ. Никой не ме наблюдаваше. Нямаше нужда някой да го прави. Когато се изправих, изтривайки пръста от дланите си, усетих лек бриз, който полюшваше листата. Това беше същият ъгъл, където Естебан веднъж ми каза, че някои неща не се строят, за да траят вечно, а за да имат значение, докато съществуват. Казват, че мъртвите ни оставят материални блага, но понякога ни оставят и избори. И аз избрах да не позволя предателството да се превърне в мое наследство. Документите бяха подписани същата вечер. Фондацията щеше да започне работа следващия месец. Тръгнах си, без да нося нищо на задната седалка, освен празна саксия и усещане за лекота, което не бях изпитвала от години, защото понякога
Най-трайното наследство не се крие в това, което човек запазва, а в това, което е способен да подари.